Здравейте, приятели! Аз съм Станислав и в днешното видео изчакайте да ви покажа какво ще разопаковаме. Опа! Много съжалявам. За да удобството, просто качеството е напале. Фон! Днес ще разопаковаме. Искате ли да ви покажа по-далеч? Това е нова сушилка! Така, приятели, ще започнем да разпаковаме. Вие не забравяйте да дадете един лайк и да се абонирате. Ами ние с това сме си приятелчета. Искате ли да направим фенсрещ? Така, много ми извинявайте за шума. Така. И късаме тук, като ще ви покажа как изглежда. Това е, искате ли сега близък кадър? Ето ме! Ме пак видях от Stow Motion. Изчакайте така да ви се вижда как разопакован милата малка. Искате ли този надпис? И между другото ще дива Лейна. Един от вас ще спечели чисто нова сушилка. Има нова алкога. Само абонирате ли се за канала ми? Аз ще кажа в следващото видео. Кой е спечели? Условията? Това ще бъде най-дългото видео, а вече 2 минути. Ти чакайте, тук си имам купинта в куц. И сега дайте тичния момент. Искате ли да направя боксинг? Да. Един много як тал фонд Huawei U6 2017. Защото Първо моя Америко да скоро ще ги вълейте надписа за надписа със същите условия. Вие просто някой от вас да си има с автограф, всичко ще бъде с автограф. Даже ще я гледате как питам. Ой, прави съм такива гивауей! Станислав! Бързо, приятели, моля ви се абонирайте. Близо сме до 10 абоната! Ще направя нещо, което не е правилно до сега в България, освен от Таклашес! Ще го направя! Така че пишете до сега. Ето, това е ме. Дата ще ти е да укъсна. Защото бъдка. Сега слагаме другата камера, която мога да се изправя яйца. Ето, приятели, ето, изправих се. И се надписът падна. Нишко. Махаме се уфана. Да. Сиди някой от вас. Каналът. Писал ли съм да стави? Ето, приятели. Дали.
Поставя линк в описанието, къде да си я поръчате. Ето, това ще разобръща. Даже вижте ме гледат те. И така голема. А от тази снимка някой от вас те разпечели. Ножици. Така мой. Така този е на два етажа. За първи път. Анбоксинг видео. Ай, дорирайте този глас. Хора, сега отзад виждате, видите, пиша С К А. Ето, виждате ли? Чакайте, тук довършил С К А. Залепя меку. Дайте всичко сладко. Не забравяйте участвайте в гивауея, защото ще обявя победителите сега снимката, която ще спечели един глас. Само един етаж ще бъде снимат по причини. И... Да. И на снимката ще се подпиша. Така, аз знам кои са буди. И сега ще им кажа имената. Именно. Ще кажа имената на хората. Стоян Попов. Венислав Вячев. Реши пет и два, да побърви. Извинете, много съжалявам. Който го беше... А, да, хора! Цвети от Смарадово. Бачо Киро Ангелов и готови. И Елиза Вяча. Тези петима ще имат шанс да спечелят снимка с автограф отпред. Чакайте. С К А. Вижте, има автограф. Само някои от вас ще го спечелят. Приятели, давайте. Бързо се абонирайте. Няма време. Няма време. Потихо снимайте се. И така, спечели. Мамо? Добре, и така, спечели ли те са? Елиза Вячева, която ще спечели. Картинка на сушилка с моят автограф. Така, и също. Следващия, който ще спечели сушилка. Я дай да видим.
Хуй. Хуй. Я воды. Все. В. Мамо, куй би бяха абонирани за канала. Знам, че беше ден. Знам, че беше. Знам тримата до другите двама, кои са. Техните букви са С. Значи Цвети, Дети, Елиза, Бени и Ибаха. Честито на всички. Така, и сега ще видим кой ще спечели. Така, разбъркваме. Опа! Па, всичко отива при Венислав Вячев. Значи, Елиза Вячев. Бързо се сършете долу с имейла. Ето този имейл. Ще го има в описанието. В него напишете град на живеене, телефон, име на родителя и телефон на родителя. Честито на всички спечелили. Ще ги награда в видео. Много яко, нали, приятели. Близо сме до 10 абоната. Само още 5 абоната ни остават. Приятели, давайте. Бутона абонирайте се. Важно вас. Ето го. Ето, абонирайте се. Задължително с камбанчицата. Аз мога да нарисувам. Но няма проблеми. Моля ви, хора. Голяма ви, голяма ви. Опа, опа, изви. Я ви нарисувам. Вячев, ето, даде автограф ми пред. Искаш ли да те включу в следващото ми видео, в което ще е? Ще е. Дали с кучето ми имаме телепатични неща? То ще бъде отвън, защото е минал да вкарам кучето ми. Вие сте... Аз с кучето може да ги намерите в каналът. И довиждане! Честито на спечителите да сте живи и здрави. Прави корави!